Здравейте, казвам се Слав от Бургас. Здравейте, казвам се Боряна и съм от Бургас, на 49 години съм. Дойдохме в Истанбул с нагласта за операция за стомашен ръкав при доктор Хасан. Аз съм на трети ден от операцията, не чувствам никаква болка, много съм добре, никакво опъване. Обсъдихме го с моята съпруга и решихме и двамата да си направим тази операция стомашен ръкав. Дойдохме тук, джаби данни настани, дойдохме със собствения си автомобил, пътува се само по магистрали. Болницата е на 8 км, се отклоняваш от магистралата и стигаш, няма абсолютно никакви задръствания. Дойдохме, джаби данни настани, направиха ни изследвания в болницата, абсолютно ехограф, рентген. На следващия ден на визитация дойде доктор Хасан, пригледа мен, понеже аз реших първо да се оперирам, да разбера дали има болка, какво ще ми е състоянието след това. Ако всичко се сменя наред, тогава евентуално да се оперира и моята съпруга след мен. Доктор Хасан дойде в деня на операцията. Аз се оперирах на 10 октомври 2025 година. Доктор Хасан дойде преди операцията, пригледа ме, успокои ме, каза, че абсолютно всичко ще бъде наред, да не се притеснявам, че тази операция е много лека и няма дори да я усетя. Мисля, че доктор Хасан ми спаси живота и живее втори живот, за което страшно много съм му благодарен. Той се оперира като по-напред да видим как ще бъде. След това реших аз да се оперирам. Аз съм на трети ден, много съм добре, пия си протеина, чувствам се чудесно, страхотно. Просто който иска, нека да дойде, да заповяда, да се оперира, да види, че няма никакви страшни неща, може. Просто ще остане много доволен от целия екип. Страхотно. Просто който иска, нека да дойде, да заповяда, да се оперира, да види, че няма никакви страшни неща, може. Просто ще остане много доволен от целия екип.